техните, може да даде повод на съдиите за оценяване на рунда 10 на 8. Казвам ви тези неща, за да бъде. Абсолютно всички в света на бокса се надяват. Червения ъгъл с червения екип е Татяна Довгал. Украйна с 3 финалисти. Една единствена финалистка при жените и малко по-късничко ще видим едно украинско дерби на финала при мъжете в категория до 86 кг между Богдан Толмачов и Павло Мичковски. Не лош ляв прав на китайката. Не се получи дясното курше, насочено към главата на Татяна Довгал. Една от младите надежди в тази категория. Преди 2 години тя стана европейска шампионка с девойки в София. Има и още един медал. Тук сребърен медал от световно първенство за девойки. През последните години България стана сериозен център на точно такива първенства за подрастващи. Спомням си, преди 10 години точно, не беше чак толкова отдавна, а в зала Арена София тогава имаше световно първенство за юноши. Цял куп суперзвезди минаха оттам, водени от Шикур Стивенсън, който в момента е една от големите звезди на професионалния бокс. Ляв прав на китайката. Браво на Уен Лю. Петнайсет боксерки имаше в тази категория до 60 кг. Предпочита боя от далечна дистанция Татяна Довгал. Много е бързо, има хубави прави удари. Прекрасен финт на Довгал, след което заби левия си прав в главата. Излезна от клинча китайката с атаки в тялото. Ляв прав. Отлична работа на Уен Лю. Застрещащ ляв в главата на Довгал. Увисна. Не беше сполучлива нейната атака от 2 удара. За разлика от професионалния бокс, при жените в олимпийския бокс рундовете са по 3 минутки, докато при професионалистките са по 2 минути. Има доста предложения и идеи и при професионалистките рундовете да станат по 3 минути. Много са шумни украинците. Всички тези, които отпаднаха от надпреварата, сега са тук, за да подкрепят Татяна Довгал. Дясно круше. Браво на китайката отново след клинча. Беше по-находчиво. Изтегленията са моментите, в които Ян Уен Лю прави разликата. 4 на 1 съдийски гласа за Китай и на хората, които ще участват и на квалификациите и евентуално на олимпийския турнир в Париж. Ние можем само да се надяваме, че отново ще имаме представител сред съдиите на Олимпиадата. Ляво круше на Уен Лю. Елегантен стил има Татяна Довгал, но това, което и липсва, тази малка съставка, подправка, за да бъде завършен боксер, е хитринките, на които се е научила 33-годишната Ян Уен Лю. Да съм прав и ляво круше. И отново вижте как китайката си осигурява възможности за атаки. Дори когато на пръв поглед изглежда невъзможно. Отново висна Довгал и дясното круше на Уен Лю. Застрашително летеше към главата й. Тук можеше да стане ужасяващо засрещане. Забележката към китайката, не трябва да навежда главата си. Поредно дясно круше. Очевидно превъзходство за китайката. Сега Довгал успя да пусира един удар, но това няма да е достатъчно. И отново в клинча забележете как работи с лявата си ръка китайката. Получи забележка от Мария Благоева. Играе на ръба на закона Ян Уен Лю.
боксовите правила, които понякога могат да се тълкуват по различен начин от рефера и съдиите. За съжаление, боксът е един от спортовете, в който правилника не е точна наука. Не е като бягането или плуването, където засичаш с хронометър кой е финиширал първи и кой е втори. Тук нещата са много субективни при преценката на официалните лица. Ясно курше, браво на Татяна Довгал. Два поредни леви прави на китайката и още един рунд, в който тя просто е по-добрата. Няма какво да се каже, опитва се Татяна Довгал. Реши да смени темпото в този рунд, да бъде малко по-агресивна, да атакува непрекъснато. Но това не носи успех. Опитва и с финтове, както сега. Но защитният стил на Ян Уен Лю до момента е перфектен. Много добро рефериране от Мария Благоева. О, какво ляво круше в главата на Довгал. Тя също опита да вкара удар, но виждате разликата. Дори да пласира попадение, Довгал получава много по-чисти удари. Край на втория рунд. Доста по-убедително на Ян Уен Лю. Мисля, че тук съдиите ще бъдат единодушни. Да, 5-0 гласа, а това означава, че вече преднината на китайката е много сериозна. Виждате в 4 от картите тя води с 20 на светове на бокса. Още веднъж да ви кажа, ако сега се включвате към нашето предаване, първата сесия, която започне в 14 часа, ще бъде с общо 10 мача, но сред тях няма да има българско участие. Българите ще бъдат във втората сесия с начален час от 17 часа, но останете с нас, няма да съжалявате, защото ще видите големите претенденти за медалите на Олимпийски игри в Париж, истински майстори на този спорт. Опасно дясно круше на Уен Лю. Дръпна още по-назад китайката и вероятно сега ще опита да печели колкото се може повече време. Това може да се прави и от далечна дистанция или в тези клинчове. Опит за двойна комбинация на Татяна Довгал. Не трябва да се предава украинката. Какво ли не сме виждали в света на бокса. Отново пробва ляв десен Довгал, но Уен Лю е на безопасна дистанция. Раздвижена, спокойна. Китайката владее инициативата. Ето така играят големите боксьори. Може да не блести с нещо специално, но най-важното е да си спечели матча в крайна сметка. Китайците с 4 финалисти тук на турнира Странджа. Минутка до края на срещата. Минутка, в която Татяна Довгал трябва да се хвърли малко по-сериозно, да вложи още повече риск, но каквото и да прави, контриращите удари на Ян Уен Лю и за срещата не ни позволяват да покаже, че тя е по-добрата боксьорка. Седем боксьори имат вече класирани за Олимпийските игри в Париж китайците. Докато при Украйна там има само една квота. Дело на голямата звезда Александър Хижняк. Но има една голяма въпросителна около Хижняк, защото той скъца бицепс и е под въпрос дали ще участва. Имах възможност да си поговоря за неговото състояние с Александър Красюк, менеджера на Александър Усик, световният шампион в тежка категория за професионалисти, който е тук на турнира Странджа и наблюдава внимателно какво се случва. И Красюк каза, че може би най-ценната победа беше над Аминази Дани, французойката, която е сред потенциалните съпернички на
Светлана Каменова за нещо голямо на Олимпийските игри. Напълно логично победа за Китай. И третият рунд.